sa ciao. Ау. Как си, добре, мерси, шайням си, не ме търси, влиза римата, пиши, ся, какво ти издиктуват, в рапа само да не те псуват, защото пристъпят ли границата, веднага ги атакувам с тухлите раницата, тежка е тя, пък смешка си да, в рапа, защото като цяло това изкуство не трябва да цапа, пък аз винаги рил хай крил, рил, винаги такъв съм бил, стил, винаги такъв съм бил, бил съм. Всяко чувство е емоция. Влиза римата ми на промоция с нова порция. Мога да ти кажа, че направо влиза опция. Каква има, каква няма. Какво стана, каква драма. Стана много голяма. Мога да ти кажа като цял пияна. Влиза римата ми, ще плюиш пяна. Чуваш ли какво ти говоря, май някой драма. Вземи си дрямка под някой дрянка и да видиш как ще ти пази сянка. И си лягаш на хамака, опа, кой е хмака, влиза римата ми не тупака, влиза римата ми тука шайн, мога да ти кажа римите е краем, ги правим до край и ще играем на някоя игричка, сричка след сричка, fuck your пичка, пичка, или каквато и да си, влиза римата ми на палне метър си, или който и да си, я си помисли, преди на рапа да застанеш ти, срещу мен, батали, много сме ги пратили, неприятели, неприятели сме ги пратили в гробищата и им трупваме на куповете ловищата. Поприщата не са ни ясни, тясни са връзките, свързани, опасни, расни, грасни, здрасни. Една клечка кибрид, продължават римите ми като динамит. Бум, бам, експлозив. Какво беше това? Зрив! Продължава римата ми крив. Няма който да е по-прав път, нито прав няма който да е по-крив път. Продължава римата ми, няма да ме спят. Лириките на фристайл могат даже и тухлите да струшат. Мани, туй, генгста бу, или който и да е, влизам кунг фу. Вутанг стил, бил, лил.